Здравейте отново, вие сте с Тази сутрин. В следващите минути ви предлагаме разказ за спасението. Медици помогнаха на жена да роди в линейка на път за болницата. Николета Хаджийска е при тях и ще ни разкаже повече за това, което току-що ви съобщих. Добро утро, колеги. 27 септември започва като един обикновен ден за екипа на спешната помощ. Получават сигнал за жена, която ражда, и те съответно трябва да закарат до болницата. Но оказва се, по пътя за лечебното заведение жената започва да ражда. Всичко се случва в тази линейка. За мен е удоволствие да представя и екипа, който е помогнал всъщност за едно нормално, естествено раждане. Здравейте! Може ли да ни кажете какво се случи в онзи ден? Доброто на вас и на вашите зрители. Получихме сигнал. Жена, която вече започва да ражда. Отидахме на сигнала, мигновено показахме необходимата помощ, която всъщност завърши и се увенча с израждането на едно момченце. Живо и здраво. Това е непознат за вас пациент с непреследявана от вас бременност. Имаше ли моменти на притеснение и колебание? Притеснение винаги има. Емоция винаги има, съществува. Особено когато на бял свет се очаква да се появи ново човешко същество. В случая емоцията се оставя и трябва да се действа хладнокръвно и професионално. Какви бяха действията ви? Действията бяха такива, каквито трябва да бъдат. Следиме контракциите и когато вече започва необходимото действие за раждането, да се изроди бебето. В случая тя беше притеснена, но след като видя детенцето, се успокои. А вие самия какви емоции изпитвахте? Успяхте ли да запазите хладнокръвие или напротив, човешкото надделява вас? Винаги ни такива емоционални състояния действат на човека. Аз бях на седмото небе. Това беше мечта, заради която дойдох в спешна помощ. И се радвам, че точно на мен и на моя екип се случи. При нас е и шофьора на линейката Стефан Панайотов. Здравейте! Всъщност разбираме, че било трябвало да осигурите спокоен път до болницата. Да, имаше ли трудности по пътя? Трудности има. Както винаги, знаем и в София, трафика е много голям, но все пак шофьорите са отзивчиви. Нали? Когато чуят сирени, все пак си има и трудности. Осигурих плавното, но и безопасното превозване на пациента заедно с доктора. Това е моята работа, все пак да стигнем живи и здрави до лечебното заведение. Бяха ли толерантни другите шофьори в София? Част от шофьорите да, част от шофьорите не. Всичко е относително. Всъщност, вие в кой момент си отдъхнахте? Може да подскажем, когато е имал кратък разговор между вас двама? Да, отдъхнах си, когато доктор Панов през прозорчето ми каза, че бебето се родило. Не намалих скоростта, нали, продължих, защото все пак това е новородено, трябва да се стигне до болница, за да се поеме от екип, който да го види. Но все пак започнах да карам малко по-бавно, нали, за да всичко да е спокойно, да е плавно и нормално превозването. Доктор Панов, какво е състоянието на бебето, когато се роди? Бебето се роди живо и здраво. Проплака, което беше най-важното в случая. И надявам се всичко да е наред с него. Какво му пожелавате все пак? Като първите хора, които са посрещнали момченцето на бял свят, какви са най-искрените ви пожелания? От мен цялото щастие на света. Да бъде благословено, здраво и да има добър успех. Да е живо и здраво. Това е най-важното. Много ви благодаря за работата, която сте свършили. Колеги, ние продължаваме обаче да ви разказваме и за други нетрадиционни ситуации, в които се е появил новия живот на тази земя. Сега ще ви срещна с друг екип на спешната помощ, които обаче са изродили дете в нетрадиционна ситуация. Къде? Здравейте! Здравейте! За съжаление, нашето бебенце се роди в мазе. В доста лоша обстановка, да кажем. Без светлина. Майката беше от малцинството, беше четвърто раждане. Ние други деца там не видяхме, така че не знаем каква ще е съдбата на нашето бебенце. Какви усилия трябваше да положите? Първоначалният момент, понеже самото раждане беше започнало и нямаше мърдане на никъде. За мен обстановката беше тягостна до момента, до който бебето проплака. И се оказа, че пъпната връв му беше увита около врата и всъщност тя го задушаваше.
И докато не мина цялото това нещо, просто ми мина всичко като един миг. Не мога да кажа какво е, но като проплака детето, вече нещата се успокоиха и дойде положителната емоция. Между другото, беше ролята му много важна. На практика той ми асистираше за всичко. И инструментите, и ръкавиците, стерилните. Абсолютно всичко ми подаваше той. Защото ако аз трябваше тогава да вада, да приготвям, да слагам, същевременно гледам майката, гледам бебенцето. Така че много е важно екипно да се работи. В случая той беше наистина моята дясна ръка. Какво си казвате на себе си? Какво казвате на майката в такъв напрегнат момент? Ами, опитваме се да овладееме нещата, успокоявайки ги с един спокоен тон. Няма как наистина да показваме, че до някъде и ние сме притеснени, докато всичко не свърши окончателно. Много ви благодаря за тази информация, колеги. Чухте разказите на лекарите, които оказват първа помощ в този така напрегнат за майката и за детето момент. Самите родилки не пожелаха да застанат пред камера, но нашия екип пожелава на тях и на децата им здраве. И по информация на спешната помощ, подобни случаи се случват по 15-20 пъти на година. Има дори момент, в който родилка е кръстила детето си, което се е родило в линейка, на лекаря, който и е помогнал. Николета Хаджийска